изгубиш вяра в себе си е едно от най-гадните неща на този свят. Да забравиш откъде си тръгнал и на къде отиваш е често срещано явление за загубилите в себе си вяра, надежда и любов за по-добър живот. Да изгубиш компаса си и да се почувстваш изтощен, предаден и объркан е признак за загубата на нещо в себе си, което си имал, но си изгубил по пътя си. Дали нещото, което си изгубил са близките хора и спомените с тях? Дали вместо щастие се е появила една дълбока празнота в теб, която те кара да трупаш емоционален багаж на гърба си? Дали вместо вяра в себе си се е появила така познатата безнадежност, която постепенно те разболява и унищожава? Когато изгубиш вяра в себе си, в главата ти се заселват черни мисли, които ти шепнат и постепенно започват да ти крещят. Не ставаш! Глупак си! Тъпак си! Виж как изглеждаш! Грозен си! Слабак си! Дебелак си! Ега ти смееш като си честна! Никой няма да те обича! Няма как да се промениш, такъв ще си останеш, докато накрая на никога няма да му пука, че си съществува на този свят. Същия този глас те връща в миналото ти. Спомняш си за всички избори, които си направил. Съмняваш се в постъпките си. Искаш да се върнеш назад във времето и да промениш много неща. Искаш да се върнеш отново в зоната си на комфорт и никога повече да не излезеш от нея. Междувременно багажа на гърба ти става все повече и повече. Падаш с него и тогава си поставен пред изборът дали да го пуснеш или да продължиш да се търкаляш надолу с него. Малко преди да се откажеш да се съпротивляваш с товара на гърба си, се сещаш за всички тези хора, които вярват в теб. Подкрепят те и те карат да се смееш дори когато не ти е до това. Подават ти ръка, когато си паднал. Окуражават те, когато си паднал духом. Усмихват ти се, когато ти им се мръщиш. Обичат те, такъв какъвто си. Приемат те с всичките ти недостатъци. Оставят те да бъдеш себе си, не те променят. Точно тези хора възобновяват вярата ти. И ти решаваш, че не си заслужава да слушаш тези, които не вярват в теб. Може би те дори не вярват в себе си. Изправяш се по-силен без емоционалния багаж на гърба си. Пуснал си го. И вече си изпълнен с много повече вяра отпреди. Продължаваш по пътя си, усмихнат и вярващ, че колкото и трудности да има в този свят, ти можеш да ги преодолееш.